Вие какво ще направите, за да ви паднат санкциите, господин Пеевски? Вижте, когато тази санкция беше обявена, английската, казаха, че подкрепят американската. Обжалвам американската, когато приключи американската, ще приключи английската. Аз работя само по закон. Всичките, когато бяхме с глобката заедно и работехме заедно, се надпреварваха да идват да предлагат, да помагат за тези санкции. От никой не съм искал нищо. Асен Василев. Кой визирате точно? Асен Василев, Всичките ги визирам. Знаете кои са хората там. Директно предлагаха това нещо. Дори Асен Василев пред мен и господин Борисов се обади на господин Спецов и каза: господин Спецов, всички ревизии на господин Пеевски, които извършвахме по времето, когато Асен Василев беше преди това на промяната само, не в сглобката министър, моля да изпратите справка, че всичките са приключили. Има ли някакви данни, защото ни е много важно да ги изпратиме, да е ясно, че той няма никакви нарушения, защото е много важно, ние работим с глобката, да е ясно, че той няма никакви проблеми. Къде да ги изпратят? В щатите ли? Да ги изпратят и до парламента, и до където трябва да се изпратят, защото министъра на финансите се занимава с тези теми. Не съм влизал, но разговорът беше пред мен. След това имаше разговор в моя кабинет до парламентарната група, да уточним в кой, с всичките заедно. Кирил Петков присъстваше, Асен Василев, още някой да ви каже, Христо Иванов. Сега, слушайте ме. Където се предложи. Имаме голямо желание да работим с теб. Не понасяме Борисов. Искаме съюз с теб срещу Борисов. Ще свършиме това. Викам, моля, можем да уредиме с нашите контакти с Джимо Бран и с Алекс Сорос да се свалят тези санкции, но трябва да пенсионираме Борисов, защото искаме да вземем него електорат. Докато него го има, ние няма да пораснеме. Изгоних ги всичките. Отидох една при Борисов и казах: хубави приятели, имаш да ги защитаваш винаги. Дай да ги викнем, какво ми казаха преди малко кабинета. Лъсци, това е за тях.